какво става, хора от YouTube? Днеска ще ви покажа как да свалите мод на Minecraft. Точно е без Updoit. Добре, ще ви трябва и това приложение Mods for Minecraft. Пишете така. Влизате в Google Play. Вот. Чакай, че не съм си включил интернет. Лата. Добре, така. Сега пишете Mods Minecraft for Mods. Опа, грешка. Mods for Minecraft. Craft. Да. Готово. И първото приложение трябва да се го свалите. Ето е това тук. Натискате инсталиране. Ако не стане, ще ви покажа актуализиране. Натискате актуализиране и то ще да се направи на по-ново и ще ви има нови неща. И да. Влизате, натискате тук и ето ви ги модовете. Има Фреди. Ето го. Ще вземете яйцето на селянина и те ще ви се редуват понякога. И това са Чакайте, добре, ще ви покажа. Не, мога да ви покажа коли мод. Това ще кажете. Това ще е много яко. Да обичам с колите мод. Не съм го свалял, само че съм го свалял на друг телефон, на моя. Имам още един друг телефон. Лата, къде изчезна? Този май съм го минал. Беше по-нависоко. Лата. Няма просто, че... Ето го. Ще че е реклама. Махаме. Тя да увеличим. Ето. Сега инсталиране. Натискате и ще ви се получи. Тук най-долу. Не объркате. Изчаквате да ви покажа едно нещо. Изчаквате. На мен ми се инсталира. Добре. What? Ето. Сървъри. My World. Влизате в него от вашето. Който искате. Open the game. Open game. Да. Сега влизате тук. Ето тук. Да, това ми става. Това ми става. What the fuck?
крава. Това ще е много ясно. Добре. Кола. Качат са. Това е крава кола. Няма вече да имат крави, няма да имат такива неща. Искам да я покажа. Кравата... Карибала. Няма да ме убиват вече. Това ще ви трябва и... Ото! Това сте... Ето гледайте сега. Държите това и то се ви кара това. Това кара завивате се, не ви бива, скочите, са махате. Вижте прасето каква кола е. И то са... Скок! Ето тук това. Това е колело. То се управлява от това нещо. Такива. Това е по-бавно. Ето така взимате колелото. Забравих нещо. Ето това ще го използвам. Гледайте така съм се изведнъж. Така. Караш си. И си. Ето. Си. На всички. Имат си някакви нови неща. Например, това и това. Да. Така. Друго не знам. Какво ще стане? Не знам дали ще стане нещо яко. Да разгледаме другите неща. Каквото и нещо. Моля да го ям. Вот мой мога. Не, това не може нещо, което мога да майми. Пак вали ще полича. Друг мисак, почта. Значи само тези неща. Ето това, прасето, кравата и колелото. Ето тези неща само могат да се карат. Вижте отзад вече как нещата. Колите и то колите. Да, забравихте. Имате с телефони. Те се откриват, ето е тук. Няколко цвета са. Един магиосник. Това са, вижте. Няма нищо. Има нещо, Ако ще кажеш. Ясте коли. Опа, ударих пара. Не ми пука. Леко се удра. Лото. Не ми да направя нещо. Има Майнкрафт, така вторичката. Да. И така се качвате модове. От това приложение може всякакъв мод, какъвто щете. Всъщност не можете всички, то трябва да чакате за него. Ако го няма, трябва да чакате за него малко време да ви излезе. И скоро ще излезе това и можете да се напишете. Ето е така. Да, както ви казах, така и ето тук си пишете. Каквото щете. Ара да видим всички какво ще ето и нещо. Не бе! Изчезна, моля се, май. What the fuck? Това искам да видим. Да видим. Тук. Май урок. Тук запусна направо с тези неща.
Да има светварче. Ето го, Влад! Влад? Изчакай! Моля те, що не чакаш, батка? Батка! Грозньо! Ганте! Мама ти! Що с телефона ще гледа? Мама. Това толкова? Къде? Изобщо не ми излитай. То слети на твърде високо. Уит! Натиснай го, натиснай го! Що така? Много ми е бърна. Да! Даш ми се нагоре, а пак се надолу. Добре, гледайте това нещо. Това не мога да го хвана. Как са го направили на този капанки? На тази снимка обаче. Охо, качих събрал на мен. Какво ли обича? Натам. Офно. Сега. Хора, чудо са, какво ще обича това же? Ще обича това же. Това. Не. Това. Това ли е? Не. Не. Добре, все някъде трябва да има да обича. Не е възможно да обича това нещо. Аз как да го язда е? Батка, как да те язда да питам? Пак става, поне яздате нещо. Алелуя! Я видим. Много яко. О, дали мога? Не, малките не мога да ги язда. Те са твърде големи. Те са твърде голям, нали? Елата! Не мога. Аре, то с малчето искам да язда. Оф, този гигант ли е? Го различих. Аз не ме ничего. Те сладичка с малка. Колко ли кръвка би? И добре, това ще е от нашия клип. Чао! Да